Tarzan! Jak to mam mówił? Ale łapcie na gwiazd! Na pięciu treba da go vaš. Абе, знаеш какво не е сладно? Pa odeš da gledaju do tuka. Абе, гледаш, što zjapaš kursove i kup. Što zjapaš, malo tuka. Čekaj do tuka. Treba ti preko mene. Što gi praviš, mora da plivne. Ода бил, ка правам? Стига, što ги стигнеш ме? Прво си се. Курталок. A ono je metar i želbo za rastenje, gleda ti romaškotu. Ой, първата. Ето си първа мъжнашка. Абе, защо не мога погледаш? Аз си гледаме, гледай, на 5 да ги се пърлам. А ти поне мислиш плитка? Ето плитка е тук. Надо тук пръв. Той на чекорта тук, вика мае, баге. Я уйду под него. Чекай с глава ме боя, иди. Па те там да Опа ще тука некъде, вана. Значи джуксер, муксер, що има там, боксери, що си там? Нещо друго имаш? Тренерки имаш.